Комбинираната медийна атака достига безкрайни низини. Най-интересното е, че хората от капитал и така наречените либерали, демократи, в един момент започват да имат нещо общо с хора като Емил Русанов, който е известен със своите контакти с андърграунда, и човек Чалгаджия. Едните уж са против Чалгада, нали така, а в същия момент с Чалгаджи. Но това, което достига, така да кажем, дъното, е коментара на псевдо-журналисти и различни влогърчета, където тук-там се пробват да вербуват в комбинираната атака срещу нас, да се гледал човек, който работи 30 години в чужбина, как се е купил апартамент 60 квадрата, а да не ходим да гледаме откъде на Делян Пеевски майка му има къща в Швейцария и откъде Дънката има къща в Швейцария. И не само в Швейцария, ще покажем в Белгия, в Австрия и на други места. Това е нещо, което е много интересно. Или пък откъде Делян Пеевски, новата му жена има къща в Бодрум. Те там с Бойко взеха да си ходят заедно, да купуват къщи из целия свят. Хора, депутатчета, които заплатата не би им стигнала дори само единствено да си платят на охраната, която имат. Те не могат да си платят да се снимат с охраната си, само ако им гледаме заплатата. Това са наши пари. Пари от водата на Плевен. Пари от изгорялата България. Пари от безводието на половината държава. Пари от липсата на вода за земеделци. Пари от убитите животи на животновъдите. Сега пари от продажбата на Лукойл на турска компания, за да могат те да си вземат още пари. Това е нещото. Оттам са парите. Пари от убити хора, от здравеопазване. Пари от построени заводи, които ще ви замърсяват вашата природа навсякъде. Пари от схеми. И те могат да си купуват къщи в цял свят. А вие броите парите на бизнесмени, броите парите на трудови хора. Това е нещо, което ви карат да правите, което е голям срам. Само помислете, сравнете, мислете и разпространявайте истинската информация. Ние се намираме в ООН и ще пробваме да направим всяко едно нещо, за да разбием информационната завеса, която прасетата са направили в целия свят. Това е нещо, което трябва да правим, трябва да сме повече хора. Пожелайте ни успех и по-късно пак ще се видим и чуем.